Документалният филм е дело на младия режисьор Владимир Борисов, който разказа пред камерата на телевизия Видин за идеята и реализацията на творбата. За мен беше, пак казвам, много, много трудно. Голямо предизвикателство. Голямо предизвикателство е било. И искам да кажа, че вярата, която Владо имаше към мене и към сестра ми, която също водеше интервютата, беше огромно, беше безрезервно. Доверието между нас и между екипа беше огромно и исках да покажа Владо, естествено целият живот не може да бъде обгърнат в този час и половина, и както и цялото творчество, максимално това, което се опитахме да покажем, искреността и неговия живот и душа, и съответно и творчество. Чрез словото писателят се опитва да достигне съвършенство. Това е един много дълъг и сложен процес и не е свързан само с разума, но и с емоциите и чувствата, споделя Владимир Зарев. Когато бях млад, аз изпитвах огромен възторг от писането. Изпитвах чувството, че тези думи ми се диктуват, че наистина огромен вътрешен възторг изпитвах. Сега все по-трудно ми е да постигна това състояние и най-важното, все повече така ме достига колебанието. Какво реално съм постигнал и доколко тези книги, които съм написал, наистина първо ще останат в бъдещето, надявам се, и второ ще бъдат в служба на хората. Хората ще продължат да ги четат, ще продължат да се интересуват от тях. Стремежа към съвършенство е дълбоко драматичен за писател. Пак ще повторя, защото добрият истински писател, той никога не успява да достигне съвършенство на своя замисъл. Цялото интервю с писателя Владимир Зарев и режисьора Владимир Борисов можете да видите в предаването «Книга за компания» в понеделник, 15 април, от 21:15 вечерта.